Здравейте, аз съм Xplot и ние ще играем на Mass Effect 5. Шегувам се. Аз съм верно да се но и... А, може да се използва танкчето. Какво може да се прави с... Това е. Еге, репките си ги купихме между другото в миналия епизод. Та това е епизод 2 на Mass Effect. Малко шпация интро става. Добре. Girl, get it, body. Girl, get it, body. Girl, get it, body. A workout. Ако искате посетите профил на шпацата, той е много голям пич и неговият акцент е уникален. Тук сега да забравя да ви кажа, че тук може да си изберете какъв да ви е екипа, докато си ходите така и с корабчето. Вижте, подобрих си армора, избрах си любимите ми част от армора и си сложих патърн. Има и друг патърн, вижте, обаче не е толкова готин. Има патърн едно, който е обикновен. Патърн 2 е още по-готин, така че го сейфаме. Така, тук да видим дали нещо ново имаме. Едва ли има нещо ново тук? Имейл някой нов? Нямаме. Окей, сега какво беше? Чай само значи... Не, няма нищо да бараме. Сега отидем в Combat Information Center и ще отидем някак се биеме вероятно. Ще намерим място сега. Мисля, че има още място да... Натучука, това... Планетата. Още работа ми ще имаме. Още сме в цитаделата, но нека се махнем от орбитата. Сега просто излизаме и отиваме в Mass Relay. Вижте сега, ето. Значи чуда се къде да отида, значи трябва да отида някак, където ни искат. Така че ето тук пише, че ни искат и тук нали ни искат на цитаделата. Принципно цитаделата винаги ни искат. А на други места светкат, значи там има някаква мисия, която трябва да минеме, разбирате. Сега нека примерно отираме ето тук. На това на Кроган главната планета. То не е главната ми планетата си. Сега се чуете къде е планетата Земя. Планетата Земя аз съм се чуял къде, честно казано и никога не съм разбирал на тройката къде, защото принципно знам къде е. Мога да ви покажа точно в коя част е, но няма значение сега. Фил депот да видим колко фил. Имаме много добре. Как се сканираш? Добре, сканираме. Искам да сканирам за всеки случай. С десен бутон сканирате, да видим е тази планета. Вие можете почти всички планети, да всички планети да видите. Ето нали, смисъл какво представляват, колко са големи, нали смисъл така като информация, ако нещо ми е интересно. Нит, това не знам какво беше, обаче като гледам май няма ми стигне горивото да стигна до там. Ентер, добре. Това е, вижте за кое става просто. Някаква малка... Планета около някаква огромна глупост. Това не мога да го... Blue Giant. Не ми се вярва. Не ми се вярва да е голям гигант. Това... Ей, това е гигант вече, дето е. Не може да го... Такова ме. Ще те сканираме тук. Няма нищо. Охо, Рипър! Може Рипъри да ни атакуват. Така че да се разкарваме. Охо, идват, вероятно. Дай ги, идват, майка ми дайма! Добре, разкарваме се. Рипъри са ни гигантски изроди от лошите, така че ако ви нападна тех, сте гъджи просто. Те, ако ви нападне тех, глупости го. Сега нека отираме до Фил Депот, че трябва да се заредим за всеки случай. Тото Чанка се казва, добре. Ето зареждаме, тук имаме, вижте колко много кредити. Всяка мисия ви дава по 10 000 12 000, или 12 500. City Ruins, чекайте само да видим нещо. Ми е интересно, не, то не може да се върти. Отивам на City Ruins. Ето вижте, избират си отбора. Ето е Лиара, за която ви говорих миналия епизод, вижте това е мазна. Колко хора може да си изберете, бе? Всички хора ли? Чак, няма стане така. Значи Джеймс, принципно Гарис е много добър и Джеймс, защото имат много кръв. Така че ще си избера и двамата да игра с тях сега. Не ми харесват, защото имат кръв. Жените нямат толкова кръв и не могат да носят тежки оръжия. Затова като цяло, вие можете да си изберете вашия герой, дали да е жена или мъж да има. Ето има ново оръжие тук, което отключихме в миналия епизод. Ще го модифицираме да видим какво му сложим. Ето това. Ето това ще му сложим и скоп, разбира се. Тук нямаме нищо ново. О, имаме машинган, събмашин! Yes, най-накрая! Ево ви правам, че та. Имаме събмашин вече, това е... Това е на добре, защото събмашингана е... Нещо уникално. Аре, чаквак уникално, обаче много добро. Вижте за какво става въпрос. Да го сравним с обикновеното, вижте. Почти няма разлика между двете, вижте.
Даже ще submachine gun малко по-точен от assault rifle. Heavy pistols, виждате, че те бутат много damage, много damage, обаче са много бавни, така че има два пистолета, които съм отключил, този обикновен и други. Нека се пусна с обикновен, защото е много по-бърз. Тук може да изберете нали какъв снайпер, да? Всичко според ваш избор. Аз харесвам е този, защото съм просто ми харесва да самия снайпер. Много е точен. Ето вижте за коста просто. Имам 4 апгрейда за снайпера, между другото. Та може да ги апгрейдвате, както казах. Може да тия апгрейди се купуват от магазинчета там в цитаделата. Отивате на 4 нивото, дето е. И оттам си купувате. Ето сега. Само че да ви казвам, на тия епизоди ще прекъсвам като сцените, като ги правя. Съжалявам много, обаче. Просто не мога. Не мога да ги гледам. Те са много дълги клипчета. Виж в момента даже не мога да прекъсна това. Но много са дълги клипчета за гледане. То... Един ден ми отне сигурно... Нали, играх играта и минах силно 5-6 часа и почти никакво развитие нямаше. Обаче гледах всички клипчета и ми стана много интересно. Ето вижте. Ай, прекъсвай се, много ме дразни така. Това е някакъв приятел на Гарис. Ето го, Гарис, между другото, зад маската се крие, нали смисъл, като човек някакво такова е. Добре, чай да цъкна, аз за мистейк. При расата на Гарис съм забразил, че зад тази маска врата им е като на човек. Обаче е странното, че отзаде, нали, задната част на главата им е... Ето вижте какво е някаква ръбеста, такава. О, момчета, момчета... Аре бе, нямам 3D очилата, гледам бе пич бе, не разбрали бе, нямам 3D очилата, то си служи от 3D гледане. Нямам 3D гледане. Его е Гошко, инженерчето. Той, не, той е пешко инженерчето, не е другия Гошко инженерчето. Кроган. Охо, тук става меле, дами господа. Ето това е екшън. О, новото оръжие изглежда добро, да? Много обещаващо. Търетите да ги унищожим задължително. Се скрием зад камъка. О, е баха ми майката. Ето го. Не се ракви до пенцата, бокуци. А, не може да си пикия? А, може, ето. Али справи се, бокук. Омега граната! Не мога избегаме и много глупо, че всичко се го направи с спейса и това трябва да го направя, да мога си биднеш, аз примерно искам да тичам с шифта и спейса скачам примерно или да се прикрием с спейса, или няма никакво значение просто да, нали, да имам малко разлик, защото е сега примерно като се опитам, то не мога да избягам да тичам, а се закрием от руси, че това го нищо жива, че така трябва. Не, това може да се взима енергия от него, да, ето, взех енергия. Какво да ви кажа, значи пускаме една граната на тези жалкари. Всеки се чува тук. Добре, те умряха сами, де. Та някой беше казал, ако искаме да играем истински sci-fi action, да играем на Crysis. Тук не съм много съгласен. Значи, Crysis съм играл. Много ми харесва. Не мога да кажа, че е глупава играта. Даже напротив, харесва ми. Но това дали какъв sci-fi искаш да играеш, това зависи от дали искаш да е FPS или да бъде 3D action, както тази, в смисъл тази не е точно FPS, а е third person, ако не се лъжа, така се води стила на играта. Та, да, защото Crysis си е FPS, тук е по-различно, по-различен начин на ходене, на всичко е по-различно. В Crysis все пак имат много по-бързи реакции, отколкото тук, това е истина, ако щете вярвайте. Но това си е така, в FPS-ите си имате доста по-голямо предимство, когато стреляте. И затова тук са малко по-лесни, нали, противниците. Тук даже доколкото знам няма ниво на трудност. Или може да има, но честно казвам нямам идея. Сигурно топ шанс има, нали, някакво ниво, но не съм го барал, игра си на дефолт както си. В принцип винаги така игра. То дали ще го минеш на там на Legendary, нали, не знам си какво, това зависи от това колко си, нали, колко си рефлексът. Аз като не съм много добър на стреляници и такива, какъв е смисъл да игра на трудно? Нали, за мен идеята е да просто да мина играта, да научи историята и така нататък. Не, малко се пречукам, а откъде и тия гранати, бе? Много гранати мятат ти изроди. Да
Да тестваме ли новия субмашин? Аре, ще го тестваме задължително. Къде е субмашин Узи? Къде е субмашин? Това ли? Това ли е субмашин? Омага! 400 куршума субмашин! Е, гати! Ето това направо е смъртоносното с 400 куршума. Аз мога ги надупча. Геге, имам и с колба просто какво става. Те просто са гъджа момчета. О, гранати ще ми мета добре. Това какво е? Всем мен прича на търът, то било някакво за прикритие. Аз взема малко енергия. Аре бе. Е, на тука вероятно е. Опа, чек. Да, на тука. Има някаква бомба, трябва вероятно да обезвредиме. Малко някой ще каже, че... Омага, това е копирано от CS! Това е нокмената игра с CS! Всичко има противници, това е CS! Абсолютно копира се. Разбира се, има такива... Пичовето всичко сравнява с CS. Това е голям, много голяма грешка, искам ви кажа, че... Кое... И повечето казват, ако няма от CS, няма вероятно да има тая игра в момента. Ми то ако нямаше Half-Life, нямаше да има CS. Ако нямаше Delta Force, едва ли ще да има Half-Life. Какъв е смисъла? Ток нямаше, ток нямаше да имате компютър по тази лайка, нали? Така че какъв е смисъла? Някой мога каже, че нали, ако няма CS, няма да има Crysis. Ми хубаво, що няма да го има, обаче Crysis е с... има някаква цел в играта, нали? Така че какъв е смисъл да се спори за това? Кво е имало, кво е нямало? Опа, опа, тук новите изроди. Не новите изроди, тия си войници, много са гадни. Метне ме няколко гранати. Не знам защо не мога да метам от двете места гранати. Но на единичката беше по-различно, не като тука. Гай го, топа, топа, направо си влезне тук, а то от нашите бе. Аз ми че от техните. Тука направо си влезне. Ела тука бе, лайно. Чеса, как беше това? Това ли беше? Да. Това е едно много интересно нещо, като ги ударите с това ги фризвате леко. Добро е. Трябва да се унищожи вероятно. Къде е бомбата? А, ето е бомбата, тук има някаква бомба. А, няма? Защо не виждам бомбата? Чекайте, има някакво лаптопче. Леле... Ого, 5000 кредита, да? Ева момчета. Само видим, но то не, едва ли е на тука пътя момчета. А, тук сигурно е. Ето, тук няма път. Да, сигурно трябва да скачим горе. Някой ще каже, ти вече сигурно си играл тази игра 10 пъти и сега тук се правиш си за първ път и играеш. Да. Ма от логиката на Mass Effect 1 и 2 на тази игра бързо се ориентирам. И който е играл, охо, ново нещо за SMG-то. Екстра. Който е играл от вас тук Mass Effect 1 и 2 много бързо ще свани. Даже няма толкова да се схваща. Графиката не са подобрили кой знае колко. Ако искате пробвайте, нали, Mass Effect 1 и 2 ще видите. Нали, Depth of Field са подобрили, нови шейдъри, bump map са добавили. Не смисля, те от вас, които разбират термините, ще схванат за какво говоря. Но като цяло, да, има малки промени по графиката. Но не са някакви, нали, мега гигантските, смисъл. Все едно разликата между CS1.6 и CS Source. Не е такава. А не мога отцеля това с субмашина. Затова не харесвам толкова такива оръжия, предпочитам снайпери да игра на каквито и да игри. Един удар и гъджа. Ако трябва да заредиме, има нещо. За пистолета имам скоп вече, яко. Нещо не сванах идеята за бомбата. Чай само взема тук. О, крейти, да. Крейти ми трябват. Вижте, че по време на мисия мозим. Опа, чакай. Ооо! Стрелям по предния, убих задния. Ева ти тъшака беше това. Момчета. Какво беше това, бе, вате? Между това синьото ви е кръвта, ако не знаете. Само по протокола да кажа. Ако ви поточат много... Абе, стамина кръв, както искате го казвате, смисъл... Като ви се намали това сте гъджа.
Ако ще кажеш стамин и кръв нямат нищо общо. И това е така да. Наистина нямат нищо общо. Добре, имат малко общо. Бомба, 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 на тук. Много бързо. Опа, къде? Охо, изглежда интересно това. Вижте като с снайпера пише на колко разстояние си се насочили, това е много добре. С въто мога дали да видите точно къде се намира тази точка, къде трябва да отидете. Вероятно, да, ето тук има път. Много обичат създателите на тази игра да те карат да се разкарваш, е така. Оу, шит! Оу, what the... фан, не беше много готино. Пич, внимай, как съм удари книжка на то да кара такова? Може да се ръкараш, изрод такъв. О, мани, мани. О, не го целих то. Пак много, много мърдеж, бе, леле. Малко е тромава мишката на тази игра. Да, бе, аз като CS Pro-тата се оправдавам, като нещо не ми е наред. Ти се не види от търета, ти се не види. XP. Тук някакъв проблем дава, като гледам тази глупост. Малко енергия няма да дойде зле. Нещо да ви кажа. Къде беше склад? Ето склад. Ето имаме левела прогрес поинци. Може да си изберете примерно вашия герой. Ето го вашия герой. И нали изписва ви кой е левел. Примерно 18 левел. Нали? Видите, че сте 18. Апа, 18 левел. Вижте, може да видите колко хелт, колко шилд имате и така нататък. Да, това синьото май шилда, ако не се лъжа. Зарежи. Това е... Ча да цъкнем на Гарис, че нещо иска да прави Гарис. Какво има на Гарис толкова много? Има точка ли? Да, Гарис има точка! Охо, ще му дам нещо. Това струва... Колко струва? 4. Ако не се лъжа, май автоматично е направено да се апгрейдва, да? Не, няма толкова ефтини неща, заявете. А иначе моя герой, я да видя какво му е апгрейднато на моя. Да вижте, доста адреналин ръша му е апгрейднат. Фраг гранейт също е апгрейднато му. И така. Мога използвате експенд, нали, да видите точно какво ще ви се апгрейдна и така нататък. Да, сега си продължим как си трябва. Окей, охо. Сега ако тук излезе нещо, това ще бъде много голема цигния. Добре, не излезна. Само дано няма закъснение в аудиото и видеото, защото много, много глупаво така. Ай, ще го пазиме. То не е Гарис, то е някакъв пич. О, мага! Лейте над Виктас. Добре. О, Виктас ще го пазиме задължително. Взимаме това. 350 куршума новото оръжие.